Horizont. Нощен хоризонт. Не мога да захапя вратлето ти и те отнеса на скришно и безопасно място. Не само защото не съм лъвица. Лепилото на протезите ми не ще издържи. Но го искам. Не мога да легна пред прага ти и да прогонвам всеки идващ със зло. Не защото не съм куче. Страхувам се да не се препънеш, когато излизаш. Но го мисля. Не мога да прогоня облаците, превръщащи светлината в сиви късове. Не само защото не съм слънце. Сушата също може да убива. Но мога да съм спътник и във всяка своя четвърт да карам земята да диша за теб различно. Страница от покрив и други основания. Една нова книга. Предишния път, когато авторът ни гостува, пак беше декември, но беше 2014. По това време предаването му Страници, седмично обзорно радиопредаване за събитията в литературата и литературата като събитие, вече бе удостоено с националната награда Христо Г. Данов за принос в книжовната ни култура. Но все още не се знаеше, че трилогията Тезей, която тогава представихме, която включва книгите Ортели, Маргюрит и други регистри и Тиха книга, ще бъде номинирана за националната награда Христо Фотев. Това се случи тази година. Също тази година авторът стана носител на специалната награда за цялостно творчество от 10-я национален литературен конкурс за поезия Биньо Иванов. Валентин Дишев, поет, преподавател в Пловдивския университет, създател на сайтовете Диктум и Кръстопът, журналист в Радио Благоевград, е наш гост. В това издание очаквайте също някой да пее. Денкеле дено, къде си била? Репортаж от село Малък извор след новините в 2, а само след малко гласове от Хитрино. Казаха, може годно са живели, сега ще ми пуснат и тока, като и по-радостно няма. 10 дена много стане върху хората. Се прибирам да спа вкъщи, ще изчистя, ще измете, ще запаля печките, имам малко внучета, замръзнаха върху хората, отидахме, тъй нямат хората ни дърва, ни ядени. Доволен съм, само искам и почвата да се провери някакси, защото все пак разчитаме нещо да си изкараме. Спокойна съм, да, спокойна съм. Щом ще се прибера, спокойна съм. Привет от екипа, звукорежисьор е Димитър Хаджи Илиев, музикален редактор е Елеонора Николова, редактор на изданието е Румен Стоичков, аз съм Кармен Манукян, спокойна нощ и приятно слушане. I'm
Вие слушате Нощен хоризонт. Знаете, уважаеми слушатели, вчера жителите на село Хитрино започнаха да се връщат по домовете си. По 10 000 лева за полицаите и пожарникарите участвали в спасителните операции и по 5 000 лева за екипите на спешна помощ и за двамата оператори на крановете, които отстраняваха цистерните, ще осигури община Хитрино от собствените си приходи. Това обяви кметът Нуридин Басри. Репортаж на Катерина Петрова от Радио Шумен. 11 дни след взрива на гарата, организирано и заедно с специалисти, които замерваха има ли газ в къщите, хората от Хитрино започнаха да се прибират. Първите автобуси влязоха в селото малко след 14 часа. Ето какво споделиха жителите на населеното място. Бях при приятели, няма оплакване, че не съм бил добре, но казаха, може годно за живене, сега ще ми пуснат и тока, пото и по-радостно няма. 10 дена много стана върху хората. Се прибирам да спа в къщи, ще изчистя, ще измете, ще запаля печките, имам малко внучета, замръзнаха върху хората, отидохме, тъй нямат хората ни дърва, ни ядени. Доволен съм. Само искам и почвата да се провери някак си, защото все пак разчитаме нещо да си изкараме. Спокойна съм, да, спокойна съм. Щом ще се пребера, спокойна съм. В домовете си се настаниха първо тези, които живеят най-далеч от мястото на инцидента, защото и пораженията са по-малко. Щупени прозорци, избити до грами и врати. И следващите няколко дни хората от селото ще влизат контролирано, за да са спокойни всички, че мястото е безопасно. А при днешните замервания в къщите, уредите за наличие на газ показваха нули по дисплеите. Кметът на Хитрино Нуридин Басри съобщи, че на извънредно заседание Общинският съвет е решил част от собствените приходи на кметството да бъдат дарени на екипите, работили на мястото на инцидента. Общо 30 000 лева. Благодаря на служителите на регионална дирекция на Министерството на вътрешните работи. На хората, които денонощно рискувайки живота си от пожарната. На всички служители от бърза помощ, които влизаха в подомовете, минаваха около горещите цистерни, рискувайки живота си, спасяваха други животи. На операторите на фирма, собственик на крановете, ако не беше тяхната смелост, тяхната решителност и те, рискувайки живота си, съгласиха се да обърнат една пълна цистерна, която една трета от нея беше забита в земята. Днес и главен комисар Николай Николов, директор на пожарна безопасност и защита на населението, благодари на всички 800 души, участвали в изключително опасната операция. На 11-я ден усилията на повече от 800 човека дадоха резултат. Какво трябва да очакват хората? Според мен, според моите експерти, теоретично няма никаква опасност по къщите. Идвайки в началото, пътувайки към селото, аз си представях една ЖП катастрофа, която в рамките на 2-3 дни ще можем да преодолеем. Нищо подобно. Това, което видях, ме притесни, да не кажа ужаси, защото обстановката беше изключително тежка. Никога аз и моите хора не бяха виждали подобно нещо. Мерките, които са предприели в началото, са изключително точни. Преди всичко охлаждане на цистерните. До дни се очаква в Хитрино да влязат доброволци. Кметът Нуридин Басри помоли хората, които искат да направят това, да не бързат. През следващите 2-3 дни жителите на населеното място трябва да огледат пораженията по домовете си и сами да решат дали имат нужда от помощ. Ако подкрепа е необходима, доброволците ще бъдат насочвани директно към конкретен адрес, за да не се създава хаос. Репортаж на Катерина Петрова от Радио Шумен.
Нощен хоризонт. Добре е дошъл, Валентин Дишев. Добре е заварил. 2 години. 8 декември беше, когато ни гостува предния път. Само 2 години? Да, кога са се изтекли. Да. И годините са се търкували някъде, но пък ние сме тук. И понеже под някаква форма колегите от Радио Шумен бяха при нас с репортажа на Катерина Петрова, виждам, че ден след нашата сегашна среща ти ще бъдеш на 22-ри гост в Радио Шумен. Така ли? По телефона. Интервю на Антони Димов, колега от Радио Шумен и сам автор на поезия. Ще коментирате, тук пише в анонса, лирическия човек между смисъла и смъртта. Така го е написал Антони, което е и заявка, че той самият е автор. Ще коментираме това, което точно в този момент почувстваме. Защото, както и днес с теб, не сме се уговаряли за каквито и да било въпроси, не сме се консултирали за теми, просто ще оставим това, което има да се случи, да се случи, и това, което настоява да се изкаже през нас, да се изкаже. Лирическият човек, това всъщност е някакво сечение между лирическия герой, така както сме учили в часовете по литература, и този, през когото минава, този, който пише, този, който го създава, в случая ти. Замислих се, защото не се бях взирал в самия анонс, замислих се за това, че така изказано, това от друга страна може да ни насочва и към нещо друго важно. И то наистина е изключително важно. Това, че всички ние тук и сега по някакъв начин сме разказани. Бидейки и разказвачи, и самите разкази. Тоест, ние никога не сме естествено хора, никога не сме натурално хора, защото сме хора до толкова, доколкото сме отчуждени от натурата, и самите ние по някакъв начин вече, без да го съзнаваме, сме подредени в структурата на някакъв разказ и го разказваме. И по този начин и щафетата на света и щафетата на човешкото продължава да се предава. Движението не секва. Подредени в структурата на някакъв разказ, казваш ти, ако се умеем по някакъв начин да отметнем пласт след пласт от тези наслоявания, ако отмахнем от себе си всички суети, какво би останало и за какво бихме говорили помежду си? За какво бихме разговаряли? Вероятно бихме разговаряли по-малко най-напред, защото щяхме да сме си спомнили, че езикът побира всичко онова, което е между мен и другия, между другия и мен, онова, което ни отграничава, онова, което ни дефинира и определя, но и онова, което ни събира, най-вече онова, което ни събира, онова, което побира в себе си човешкото, и то цялото човешко. Вероятно бихме си спомнили, че думите наистина имат тежест и плът, че те са натоварени с значения и с действия. И сигурно наистина бихме говорили по-малко, и това по-малко говорене със сигурност би казвало повече. От говоренето до изговарянето? Мълчанието е единствен път. Как се създават тези кратки форми?
Ако са много редове и много думи, вероятно, който ги е писал, съчинявал, многократно преминава с молива чрез ума си. През всяка запетая, през всяка точка. Слага по нещо или маха, отнема. А когато е толкова кратко, как се появява така кратко? Точно така, както се появява кратко. Истината е, че при мен те наистина се появяват точно по този начин. Няма нито допълване, нито махане. Просто се появяват. И както напоследък, вероятно по необходимост се налага да обяснявам отново и отново, аз пиша само тогава, когато не мога да не изрека онова, което настоява да се изрече. Само че то не идва, не се появява или не бива прошепвано от някой или нещо, пърхащо над рамото ми, задължително крилато или брадато с нимб, то се появява от мен, от собствената ми история, от начина, по който съм вървял през живота, начина, по който съм форматирал окултурените си сетива, начина, по който те са били форматирани от живяното, от чувственото, от мисленото, и идват вече готови. Може би заради тези много, много, много години мълчание. Много години, в които над 20 не бях написал нито ред. Което не означава, че не съм живял в тях, не съм чел, не съм мислил, не съм чувствал. Точно обратното. И понеже не съм позволявал на онова, което искал да се изрича в тях, да го стори, тогава, когато реших да го правя, то вече идва много готово. Може ли да видя коя покрив и други основания носиш със себе си? Голямата. Смисъл тази, която е в голям тираж. Какво има на гърба и? Защото моята е с бяло поле. На гърба има изображение, което напомня, заявява нейната връзка с трите книги от трилогията Тезей, пояснявайки, че това е продължение на разказа. Защото ако трилогията, макар не това да беше реда на написване на трите книги, започва с едно пътуване в личното, едно пътуване, в което онзи аз, който говори, до голяма степен би могъл да бъде припознаван като мен, с тиха книга, преминава през тази част от пътуването, в която се обхождат, живеят различни идентичности на европейски човек или на онова, което е тръгнало, родено от така наречената европейска цивилизация, превръщайки се в едно пътуване по света чрез различни гласове в ортели, за да се върнем към едно изговаряне на трептенето между личното и историческото в Маргарит и други регистри. Та покрив и други основания отново ни връща към началото, към онзи тип изговаряне на аза, който може да бъде разпознат като безкрайно откровен, като личен и отказал се от всякакви защити. Моята книга, виждам, че е една от 30 екземпляра. И вече са над 500 отпечатани от едно известно пловдивско издателство. 7% от тиража вече са продадени след панаира на книгата. Разбира се, умеещите да смятат
няма да се впечатлят от тези 7%, но пък за 3 седмици 7% не звучи чак толкова лошо. Това са тиражите, това, което ти имаш е... Моите книги, предишните книги, книгите в трилогията, извървяха един странен път. Те се родиха и в всяко следващо издание търпяха промяна. Тогава, когато появявайки се действително изведнъж, спонтанно, и това съм казвал напоследък няколко пъти, независимо колко сложна изглежда структурата, тя винаги може да бъде проследена и винаги може да бъде разчетена като сложна и значима, значеща структура. Независимо колко сложно изглежда тази структура по отношение на моите книги, те действително се раждат сякаш за мигове. Аз никога не пиша книги по проект, макар че могат да бъдат разчитани като такива, но вече след като са се случили или вероятно има някакъв проект, за който аз сам не си давам сметка, проект, който се пише чрез мен, отново напомняйки, че това не е някакъв тайнствен или божествен глас, отново със самия аз, тази част от мен, която не се самоконтролира и самосъзнава през цялото време, каквито сме всички ние през цялото време. Та колкото и сложно да изглежда тази структура, книгите се раждат наистина за мигове. Аз пиша отделни текстове и в един момент просто осъзнавам, че книгата е готова, че има книга и че тя е готова и че настоява да се изговори. Тогава разхвърлям на килима на пода в хола всички стихотворения, които имам усещането, че са част от книгата, разпечатани на малки листчета, след което за 15 минути просто ги хващам за ушите, подреждам ги на една акуратна купчинка и след това ги подреждам в файл и книгата е готова. Но всяка книга вече родена и вече сама проговаряща на мен онова, което сякаш я центрира и ме е водело в цялото време на писането на текстовете в нея, писането на точно тази книга, след това започва да ми нашепва и да иска от мен обикновено малки, деликатни, но обикновено важни промени. Така че предишните три книги при следващите си издания винаги търпяха промени. А тук, защото наистина не искам да издавам повече, макар че ще се появят още две книги, след което наистина няма да издавам повече книги след 7 май едната година със сигурност. Тази книга извървя друг път. Аз не исках да я пускам в голям тираж, затова тя се появи в колекционерско издание като приложение на списание Глоси, само в 30 екземпляра. Тогава, когато вече знаех, че ще се появи в Жене 45, естествено, държах да остане само в 30 екземпляра, за да не вървя срещу интереса на моя издател. Но въпросът е, че и в тези 30 екземпляра тя има две разновидности, и на корица, и малки разлики в съдържанието. Просто тази книга тръгна по обратния път. Тя напипа, разказа се, може би заради това, че измина цяла година между момента, в който за първи път мислех, че е завършена, и момента, в който тя излезе в дългия си тираж през ноември тази година. Може би защото измина цяла година, тя вече извървя през това предварително издание в две разновидности от 30 екземпляра своя път на напипването на окончателната си форма. Така че тържествено обещавам, ако има други издания на Покрив и други основания, те ще бъдат точно такива, каквито е в момента дългия тираж, и няма да пипам нищо. А защо от година 7 май, когато ще навършиш 55 години, или няма повече нищо да се издава? Нищо да издаваш? Мисля, че е време да замълча. В смисъл да не издаваш тайни или да не издаваш книги? Или то да е едно и също? Да не издавам книги. Мои книги. Мисля, че е време да замълча. Мисля, че
казах онова, което трябваше да кажа. Става малко глупаво, защото Покрив поиска след себе си и следващата книга и го живея, която е готова от 23 декември 2015 година. Така че трилогията стана тетралогия, тъй като Покрив и го живея оформят един диптих Дексис и тогава пък цялата тетралогия вече се състои от трилогията Тезей, диптиха Дексис и цялата тетралогия се казва Теургия, но така се подредиха тези разкази. По такъв начин поискаха от мен, настояха чрез това разделяне, чрез това структуриране да се опитам по някакъв начин да направя по-видим и по-ясен техния хоризонт и техните хоризонти. Та ще се появи и го живея, ще се появи още една книга, Имена, която, Имена, перипли и периоди, която всъщност ще преразказва последните ми 5 книги по един нов начин, опитвайки се отново, вече без нито един нов текст, опитвайки се отново да подреди всички тези разкази в един по-споделим за читателите вид, с което наистина смятам, че тя също практически е готова, с което наистина смятам, че трябва да се мисли повече за дърветата. Разбира се, истината и причините са и други. Истинската причина е това, че се чувствам виновен пред книгите си. Чувствам се виновен пред книгите си, защото такъв какъвто съм, въпреки цялото ми огромно желание да им помогна да стигнат до тези, които може би, дори без да го съзнават, имат нужда от тях, заради това, че съм такъв какъвто съм, а всъщност се оказвам пречка за самите тях. Защото нежеланието ми да сключвам сделки, да съучаствам, да бъда припознаван, води до това, че и аз и книгите ми биват съзнателно и упорито измълчавани. Тоест, онези, които биха могли да помогнат те да стигнат до читателите, мълчат. За това ли тази детска снимка във Фейсбук, уневиняване, някакво такова желание? Да се започне от начало, да се извърви не пътя? Не знам, ще ме накараш да се замисля какво точно тази вечер ме накарало да сложа тази снимка, да се върна към нея. Всъщност тя не е стояла до сега като профилна снимка, но истината е, че го направи заради... Валентин Дишев на колко години там, като едно детенце с едно пълтенце като връбче? Не знае, някъде на около 3. И може би са снежинки това бялото ли какво? Или са конфети? Как се казват тези празничните конфети? Помня. Руска? Май. Мисля, че у нас така се казват, но не помня кога е правена снимката. От друга страна, ако е там някъде на около 3 години, това вероятно е снимката, която изговаря началото на пътя. И погледнах към часовника, за да не ни се кара, че говорим твърде дълго без прекъсване, но ще ти разкажа една история, точно свързана с трите години. История, която е наистина в някакъв смисъл началото на моя път. Вече ходех на детска градина, съвсем маничък. Светът беше ясен и прост, светът беше прозрачен, светът беше споделеност и разтвореност в него. Разбира се, слънцето светеше, то беше прекрасно, слънцето беше време за игра. Пясъкът беше пясък, от който можеха да се строят замъци. Другарчетата, приятелите в детската градина, бяха сякаш част от самия мен. Разбира се, имаше и болки, имаше и рани, но всичко се сменяше само. Болката беше видима, ясно беше откъде идва. Тя в някакъв смисъл беше част от едно същество, живеещо разтворено в природата и в своята така наречена природа, докато един ден не се появи друга болка.
Не я виждах откъде я идва. Тя беше много, много силна. Когато мама се прибра, аз проплаках за тази болка. Тя, разбира се, нормализира света. Всички майки го правят, обяснявайки ми, че просто някакво парченце от зъбче е останало там във венеца и се опитва да си пробие път. Аз не виждах откъде идва тази болка. Не знаех кога ще си отиде. Мама нормализира света, качихме се при заболекарката, която живееше над нас. Тя, стерилизирайки една обикновена игла на една обикновена свещ, все пак е било малко след средата на миналия век, извади въпросното парченце. Само че споменът за тази болка, която идваше неясно откъде и за която не се знаеше къде ще отиде и как ще изчезне, за разлика от всички рани по колената, лактите, спомена за тази болка остана и най-вече остана нещо друго. Защото тогава, когато сълзите по лицето ми вече изсъхваха, аз погледнах мама и попитах: мамо, а аз ще умра ли? Този въпрос, зададен тогава на 3 години, предопредели пътя ми нататък. Валентин Дишев гостува със себе си и с Покрив и други основания музика. Thank you.
Хоризонт. Вие слушате Нощен хоризонт. Гост на предаването е Валентин Дишев. Книгата Покрив и други основания. Каква е конструкцията на книгата? Органична. Всъщност това е един разказ. Един разказ за едно съвсем невъображаемо изкачване към един съвсем конкретен покрив. С идеята това изкачване
свършвайки на самия покрив, да се превърне в още едно движение и още една стъпка. И всъщност разказ защо то не завърши по този начин. Защо се намериха достатъчно основания пътуването да не бъде точно такова. В този смисъл самия покрив или високото, припознавани като основание, припознавани като онова, което сякаш подрежда живота ни, дава му посока и хоризонт, оставайки такъв, наистина се оказа основание. И това припознаване на високото заедно с всичко, което го прави смислено, се подреди в този разказ. Има едно стихотворение, искам да има живот между тук и горе, така ли беше? Да, това е точно конкретното стихотворение, което разказва вече в синтезиран вид основната идея на книгата. Като че ли няма думата стена тук, но движейки се към, изкачвайки се, ти каза, стъпалата водят нагоре към покрива. Какви са били стените? В тъмнина ли си се движил по тях опипом? Или се е налагало грубо да се разбива стената с глава? Или как? Или стени не е имало? Не знам. Струва ми се обаче, че ако се опитваш да разбиваш стените с глава, на вероятността да преминеш през тях или най-малкото да преминеш, оставайки, е много малка. Така че и това пътуване е пътуване следващо собствените си закони, изговарящо само себе си. В този смисъл вероятно и стените до толкова, доколкото ги е имало, и такива, каквито ги е имало, вече мислени като част от самото него, не са ограничения, не са определения. А пък и мисля си, че цялото това пътуване в крайна сметка отново и отново е пътуване в търсене на неопределимото, на припознаване на неопределимият в себе си, в самотното човешко същество. Търсене на онзи, който граничи сам със себе си и само със себе си. Дали ще го наречем Бог или ще го наречем просто едното, навероятно няма значение. Има значение само с начина, по който се върви, но за самото пътуване вероятно наистина няма значение. Тези няколко стихотворения, които са обединени в един раздел, стълб, думата стълб. Това е центъра на книгата. Това е и то вклинен в един по-голям цикъл, наречен пряко включване. Онзи цикъл, в който сякаш най-ясно пулсира онова, което обикновено бива наричано живот. Тук и сега. Стълб е вклинен вътре в него и не напразно е написан с път, за да препраща пряко към една традиция, и то именно християнската традиция. Унази традиция, в която едни хора в едни определени времена са избирали стълбничеството, отшелничеството там някъде в
пустинята. Но едно учелничество, което в същото време им е давало възможност да се почувстват, преминавайки през това непряко и непосредствено свързани с всичко или с всичкото. И затова стълб се появява точно по този начин и се опитва да изрече точно това. И то да го изрече в една пулсация между нея и него с главно на, вероятно напомняйки ни, че и в един и в другия случай става дума за любов. И последното стихотворение от стълб е: ако можех да изпълня пространството под сводовете на духа ти, щях да съм свят. То е само една част. Защо ми е познато това? Познато ти е, защото без ти точно това стихотворение присъства в една друга книга. А тук се появява точно така, както беше написано. Тоест това под сводовете на духа ти, и точно заради това, че в една друга предишна моя книга се появява без това ти. И да още веднъж да напомни, че и едното, и другото са нещо, към което можем да се отнесеме по един и същи начин. И този начин отново е любов. И казваш, тази книга е била подредена, построена от онези малки лищата, пръснати на пода в хола ти, къде е в Благоевград. Да. И за 15 минути, хоп, и книга. И всички така се случват. Тази също. И наистина, ако се оказва, че след това те могат да бъдат разчетени като книги с ясна структура, като конструирани, те наистина са изживяване. Едно абсолютно непосредствено и спонтанно изживяване. Усещане за посока, което сякаш само те води. И за това смея да твърдя, че и тази книга, както и поне предишните четири, трите книги от трилогията Тезей и предхождащата ги Рес или Палеонтология на поетическото тяло, наистина са книги, в които това, което е настоявало да се изговори през мен, онази част от моята история, просто се изговорила като дълбоко изживяна, дълбоко прочувствана и промислена, но на едно предсъзнателно ниво, там където всъщност ние биваме подреждани и сме подредени и вече сме разкази, за да се появи наистина съвсем спонтанно и за минути. И цялата сложнотия на всички възможни интерпретации и на книгите, и на тяхната конструкция, вероятно се дължи и тяхната прецизност понякога, вероятно се дължи на нещо простичко. Просто, вероятно, аз съм сложен и това се изговаря през книгите. Така съм устроен. Така съм устроил себе си, така ме е устроил разказа на моя живот. Валентин Дишев гостува на Нощен хоризонт с книгата Покрив и други основания, песен, и след това ще ни почетеш. Ще четеш или ще рецитираш? Ще видя. Не знам дали рецитирането предполага да не четеш от страниците, да ги казваш на изуст думите. Предполага ли? При всички случаи аз няма да рецитирам. А ще се цитираш, ще се самоцитираш. Да, и просто ще изговарям. I'm too foggy today to know what you're saying. Lips are moving so fast and I just keep praying.
to slow down so I can make some sense of the words that are pouring out of your crooked spout. Покрив и други основания и автора Валентин Дишев в студиото на Нощен хоризонт. Думата е твоя. Между другото, същите ли, това са снимки, това са картини, това е смесица между фотография и рисуване, какво е? Ами, визуални пътувания. Аз така ги наричам. Ама как се прави това нещо? Всяко от тях тръгва по различен начин. При всички случаи са резултат от една сложна смесена техника, изпълнявана на много, на много стъпки. Понякога тръгвам от рисунка, която сканирам, която дообработвам, за да сваля някакви пластове от нея, след което разпечатвам, след което я дорисувам, след което отново я сканирам, след което я разпечатвам, след което я дорисувам и така нататък. Друг път се тръгва от фотография, която отново минава през някакви наистина минимални обработки, свързани преди всичко с корекции на наситеност, контраст, без нищо да се допълва, опитвайки се действително да сваля пластовете бит от фотографията, за да може да проговори битието през нея, след което дорисувам, след което разпечатвам, сканирам, разпечатвам, дорисувам и така нататък. Така че наистина в точно тези неща са картини,
изпълнени с моя си авторска техника. А кога беше първата самостоятелна изложба? Преди 2 години ли беше? Вече не помня. Мисля, че беше преди 2014. Втората беше тази година. Втората пък, която роди една още по-странна книга. Екфразис. Книгата, в която Георги Гаврилов реши да предложи своя разказ по разказа на самата изложба и това, което картините от нея му бяха нашепнали. Така че тази книга, представена буквално преди дни, съдържа вече 2 разказа. Но това е друга книга. Търсене на нещо ли са тези странни, както ти ги определяш, книги, или са някакво запечатване на мига, както парченце кихлибар, което милиони години по-късно ние намираме? И двете. Мисля си, че може да са и двете. Може всеки миг да е такъв и да е живян по такъв начин, че да има смисъл да бъде запечатан. А той е такъв тогава, когато е прекаран в търсене на нещо. И не получаване на нещо, а действително търсене, раждане на свят и на самия себе си. С какви чувства посягаш към Покрив и други основания? Как я усещаш тази книга спрямо себе си? Както всяка друга книга, авторът не съществува преди произведението си, защото в случая на писването на едно произведение, на един текст или на една книга, го завършва. Подрежда го по нов начин. Той е нов, когато произведението е завършено. И разбира се, този новият помни и предишния, помни и защото в следващия миг отново се е променил, как се е усещал в момента, в който е разбрал, че книгата го е променила. И естествено, при докосването на самата книга по някакъв начин всички тези памети и всички тези лица застават едно срещу друго и започват да си говорят. Понякога с симпатия, понякога не чак толкова. Но ще си призная, че моите са кротки в общуването си и не толкова се харесват, но най-вече се разбират. Сега, съдейки по погледа, ти очакваш да почета. Да. Книгата има своя рамка, толкова доколкото сякаш рамката е онова, което дава форма на картината. И тя звучи така. Някой ще поспре, някой ще подмине, някой ще има лице. Самата книга с първия си цикъл вече заявява от говоренето до изговарянето мълчанието е единствен път. Нищо в думите, нищо отвъд тях, само дъх, който създава, който шепне форма и дух. Между близкия хоризонт и далечния смисъл свисти пустинята на отсъствието. Трева, тревичка настояваща, че камъкът е само друга форма, време. Няма утеха в забравеното, няма минало в това, което ни помни. Пряко включване. Истанбул, клиниката.
колелото на живота, дясното, ме среща отново и отново с пръст или прах. Лявото дълбае в алеята сива пъпа на света. Дали защото знаеха, че не се справям с болничната количка, всеки път ме изпращаха с стани и върви, всеки път с усмивка. Или просто една друга религия им нашепваше, че всичко започва след това. И е по-рядко от чудо и много по-трудно. До съседния гроб се оригва животът. Шепа слънце в буркан, пластмасов кремвирш, нагризана пита и кисели краставички с много лук и оцет. Нагъваха здраво, нагъваха лакомо с розови бузи. Те бяха живите, оцелелите. Те бяха бъдеще. По върха на цигарата скимти мълчанието ми. Не вдишвам ли дълбоко? Гасне. Вдига и спуска. Отново, отново. Превива се гърбът му. Виждам как припуква нагоре, надолу. Припъшква и пласка. Странно. Но при цялото това усилие не мисля за куминочистача, обязващ покрива от среща. Мисля за кумина и ударите, които трябва да износиш, за да започнеш пак да храниш топлината. Вече тих е гласът ми. По-тих е от поглед, отраскал вратата, заключена. И тук идва с време за стълб. Не владея азбуката на съвършенството. Уча я, докато смирено те докосвам. Когато пръстите ми онемеят, и двамата знаем, не е далеч. Ще трябва наистина да се приближиш, за да чуваш гласа на очите ми. Няма да го поискам. Няма да го поискаш. Аз от страх да не ти натежа, ти от страх да не олекнеш. И само кратката памет на тишината ще отрича законите на гравитацията. Когато си лягаш в тях, очите ми са кръгли и сини. Никакъв ъгъл. Нищо по-остро от хоризонта. Когато изграждам дома ни, винаги подбирам най-меките материали. Заоблям ъглите, нежно приглушавам цветовете. После разбирам. Тук няма къде да закачиш палтото си. Няма как да съблечеш проблемите, да се довериш на топлината му. Намирам най-делничния пирон и го забивам в сърцето на мрака. Сега можеш да влезеш. Когато се рисуваш, цветовете са твърди, но дъхът ти е топъл и бял. Когато те рисувам, движа погледа бавно, а духът ми е объл и син. Когато ни рисува, не може да ни различи. В просвета на съня сенките ни се докосват,
проникване без съпротива, себеотдаване без свян. Синопсисът на вярата е само една дума. Заради нея светът е кръгъл и тиша. Ако можех да запълня пространството под сводовете на духа ти, щях да съм свят, но съм само кленов лист, който чете цветовете им и не пада, не пада, не пада. Пряко включване. Има гръб и този хоризонт. Тишина и ръб на бръчка. Седи на ниския прак, лицето му тъмно, брадата все още и тя. Дрехите тъмни и дрипави. Не проси, мълчи и гледа нагоре. Две кучета всеки ден гледат лицето му, светлото. Докато се изкачвам до шестия етаж, може би съседът отгоре ще се усмихне и на следващия Стефанов ден ще отвори вратата пред циганския оркестър. Излиза сутрин в пет, а бусът му прихърква пред дома едва когато слънцето е труп дълбоко вкучанен. Магазинчето му в циганската махала раздава вересия и усмивки, но сметката подписва той. Когато стигна третия етаж, лекарката ми накрая ще спре да ме лъже, има надежда. Една от бръчките и ще се изглади, а мъжът и ще се прибере от дома. Пуша по кутия на нощ, ми казва. Едва ли всички невролози го правят, но тя кръстосва празните от половин година стаи и никога не си прибира пощата. Онези от четвъртия етаж ще спрат да се постосват и ще прегърнат миналото си на петия. Ще спра да разказвам. Не защото разказът ми е неритмичен. И няма как да е иначе. Стъпалата са повече от седмичния ми лимит. И не защото глупаво вярвам, че всичко това все някога ще се случи. Спирам, защото никъде няма да се изкачвам. Искам между мен и горе да има живот. Да разделиш последната глътка въздух на срички, да нарисуваш свят и го вдишаш. Да останеш. Лакомите устни на болката, зъбите на страха, езикът на отрицанието, а долу някъде в листака кестенът кълни не пита. Остави го да скита, да търси, да те намери. Ще те определи, ще те приюти и закръгли. Ще се търкулнете в тишината. И това, което затваря рамката. На всяко чело можеш да напишеш смърт. За свободата трябва друга мяра. Или по-фин резец. Това при мен го няма. Стихотворение. Сигурна съм. Иначе удивих се как аз мога толкова тишина да пазя и как предугаждах всяка дума, не заради друга, просто защото много пъти я четох. А онова, което се чуваше като жужене, не беше жужене, а прелистване, дори и не прелистване, имах чувството, че през страниците четеш. Имаш и такива случаи. Валентин Дишев и Покрив и други основания. Нощен хоризонт. Музика.
too big. I'm a guy that'll say, hey baby, let's get away, let's go somewhere far, where I don't care, no I don't care. He's the kind of guy that you give your everything, trust all your heart, share all of your love, till death do you part, won't break your heart. I wanna be what he wants, when he wants and then whenever he needs it. When he's lonesome and feeling love starts, I'll be there to feed it. Loving him a little bit more each day. He turns me right on when I hear him say, hey, baby, let's get away, let's go somewhere far. Baby, can we? Well, I don't care. He's the kind of guy that'll say, hey baby, let's get away, let's go somewhere far, where I don't care, baby, I'm there. He's the kind of guy that you give your everything, trust all your heart, share all your love, to death do you part, and he won't break my heart. Loving him a little bit more each day, turning me on when I hear him say, it's all about you. Daydreaming and I'm thinking of you. Daydreaming and I'm thinking of you. И по повод госта, който ще бъде при теб тази нощ, това беше преди няколко часа и аз съм го запазила за подходящ момент. Валентин Дишев, той ми е много близък, сърдечен и мил мой приятел. Човек с безпределно добро сърце и усещане за красотата. Творец, който има какво да разказва с думите си. Много бих желала тази нощ в удобен момент, ето го удобния момент, да му предадеш сърдечни, топли и лъчезарни поздрави от две щастливи медузи. Ани и Иван. Вярваме с Иван, че това много би го зарадвало и стоплило. Разпознали? Естествено. Ще кажеш ли или така да остане? Ми не знам какво да направим. Не знам. Аз понеже попитах, ако има нещо друго, което да донеса, без да съм доносник, а да предам. Двете щастливи медузи, разбира се, тук сигурно трябва да уточним, че става въпрос за едни много красиви медузи. Днес щастливи медузи са Иван Димитров и Ани Рангелова. Те са прекрасни. И като творци, и най-вече като хора. А всъщност това най-вече ги обесценявам като творци, значи еднакво прекрасни са и в двете отношения. И най-важното е, че в момента са щастливи и двамата.
А ти преди малко да започне предаването, за Бяла книга ли ми говори? За какво ми говори? За проект за книга, който да бъде написан за един ден или за една нощ? А Бяла сряда, младите автори, които възстановиха кабинета на младия писател Димчо Дебелянов в една нова форма и в един нов формат, наречен Бяла сряда, утре в 18 часа ще се съберат днес в студентския дом, където по принцип се провеждат събитията на Бяла сряда с идеята да си поставят предизвикателството да напишат между 18 и 23 часа концептуална книга. Една бяла книга. Ми, това ти го роди сега, но ще видим. А понеже пък днес 21 декември, 12.44, ако вярно съм намерила информация, българско време, започва зимното, зимното слънцестоене. Не, започва зимното слънцестоене. Слънцестоене пък какво събитие литературно е или... Ми едно от най-смислените, които изобщо се случват в... У нас слънцестоене са онези събития, които вече осъществяваме 6 пъти. Шестото поредно слънцестоене беше на 17-ти. Обикновено успяваме да ги организираме в ден по-близък или в същия ден, в който е и астрономическото слънцестоене, но това, разбира се, вероятно няма никакво значение. Сега вече на 17-ти. То има две форми. Едната е, когато по време на лятното слънцестоене се връчват две, според мен, изключително важни награди за поезия. Важни и заради тези, които ги учредиха, важни заради начинът, по който те биват присъждани, но най-вече важни с посланията си. Заради упоритото настояване, че е възможно една литературна награда да излъчва послание, да възпроизвежда послание, да е създадена заради самото послание, а не за да удовлетворява периодично нечие его. Тези две награди са Национална литературна награда Биньо Иванов за принос в развитието на българския поетически синтаксис. Награда, която има за цел наистина да отличи книгите, които продължават онова, което беше неистовото усилие на Биньо Иванов в последните години от живота му. Неистовото желание за обновление на поетическия синтаксис, за изговаряне през това обновление на променящия се свят и опитът, самата поезия по някакъв начин да стане по-близка до този променящ се свят. Самата поезия да започне да структурира тази промяна. И втората награда не по-малко важна и с не по-малко важно послание, наградата Памет. Наградата, която се връчва също за книга, издадена през предходната година, но всяка поредна година на наградата е посветена на някои от големите български поети, които все още не са почетени с литературна награда на тяхно име. Но пък... И това също е малко странно, но в същото време, може би в някакъв смисъл закономерно, каква поредица, каква фантастична поредица, защото първата година на Национална литературна награда Памет беше посветена на Иван Методиев. Втората година на Георги Рупчев, третата година на Малина Томова, четвъртата, 2016, на Константин Павлов. И разказът за тези хора, разказът чрез тези хора, връчването на една литературна награда, която да се дава на книга, в която по някакъв начин духът на тези огромни автори може да бъде почувстван, разчетен, без да е книга на подражанието,
Мисля си, че е важно послание и най-вече онова, което Слънцестоене се опитва непрекъснато да изговаря, точно събирайки и в летния формат връчването на тези награди и това, че там се появяват млади автори, които четат някои от тях за първи или за втори, трети, четвърти път най-много пред слушатели, пред така наречената публика. И зимното Слънцестоене, където отново и отново си говорим за Биньо Иванов или за автора, в случая тази година на 17-ти си говорихме за Константин Павлов, слушахме негова поезия, слушахме прекрасни автори, номинирани за някои от двете награди в предишни издания, но всъщност смисълът на това цялото събитие е да дадем възможност да се вслушаме в гласовете на паметта и надеждата. И заради паметта, и заради надеждата. През тази седмица или едната ще бъде последното издание на Страници за годината, последното за годината? Този петък, следващия петък какво е? Не съм сигурна. Знам, че днес е сряда, 21. Мисля, че има още две до края на годината. Има някакви. Едното май е на 30. Не. Днес е 21. Значи само едно ще е до края на годината. Да. Тоест сега. Да. Тази седмица. Тази седмица. И какво ще представлява то? Може би обзорно за цялата година или? О, не. Не има толкова прекрасни неща, които се случват. Прекрасни. Всяка така, седмица. Така че ще слушаме, например, Петър Чухов, Екатерина Григорова и Георги Гаврилов, документален запис от последното Слънцестоене. Ще слушаме интервю на с Хасан Бласим, на Рени Бакалова и още някакви такива неща, които, разбира се, задължително, така както се случва във всяко издание на Страници, там тогава, точно в тази вечер, ще бъдат подредени в мига, в който те се излъчват, мигове преди да се излъчват, за да могат да формират свой разказ, защото всяко издание на Страници в крайна сметка винаги се превръща в разказ. Винаги се превръща в нещо, което излиза от формата и формата на поредица интервюта, разговори за книги, събития или литература. Мисля си, в повечето случаи наистина успява да се превърне в един особен разказ, който да има и своята завръзка и кулминацията си, и развръзката си, и най-вече да излъчи енергия, която да подрежда света и не само света на литературата по начин, който да го прави и по-поносим и по-смислен. И по този път, по който типо е, понеже в началото на разговора, който час и половина може би е пък действително като някакви минути, поне за мен се усетиха, ти разказа, а ще умре ли? Може ли да завърши тази среща с друг разказ? Може. Само че те ви трябват няколко секунди, за да избера някой от всички тези разкази. Но нека да бъде такъв. Беше при едно от пътуванията ми из българския Югозапад. Тръгнах от Гърмен, където се изкачих тогава в камбанарията на недостроения все още нов християнски храм. Изкачих се в камбанарията, застанах на мястото, където ще стоеше един ден камбаната и точно в мига, в който с лека самоирония, но и сериозно си зададох въпроса: ако бях камбана, какво щеше да отзвучи през мен точно сега, чух един глас. Какво правиш? Аз естествено подскочих.
това какво правиш беше от един човек. Един човек, който беше с вероятно единствения си панталон, но пък беше с своята огромна усмивка, която със сигурност го отличава и със сигурност не е единствената му, макар да е една изразяваща цялата негова същност. Та, запеказахме се с него, не го бях видял, когато се качва в камбанарията, защото той ковеше медните листове по купола на храма. Разказа ми, че е мюсюлманин, че строи джами и християнски храмове. Разбира се, подхвърли ми, не мога да ви разбера, за последните години 20 джамии съм построил, това ми е само третия храм, но и това не е цялата идея на този разказ. Защото след среща с този човек тръгнах пеша, застигнаме една буря, крих се в една къща, така наречената плетарка, която ме подслони от бурята, от неистовата буря, която гънеше цялата тази къща. Аз си мислех за това как преплетените клони и пръст, преплетения спомен за живот, наистина устояват на всяка буря, но и това не е този разказ. Продължих нататък, за да стигна в Огняново и влизайки в Огняново от към Гърмен да видя огромната бетонна стена, която трябва да подпира храма, за да не се срине върху пътя. Помислих си, вяра със стени не се крепи, но и това не е този разказ, защото продължих и селото и на една улица срещнах една жена. Седеше си точно до улицата, плетеше си нещо в прахоляка пред къщата. Аз, разбира се, попитах защо не е в прекрасното дворче, а е там на прахоляка до улицата. Тя ми каза, защото сине, така света минава покрай мене, той мен да види и аз него. Разбира се, говорихме си с тази жена много дълго, говорихме си с тази жена с едно изумително лице, в което слънцето беше прорязало дълбоки пропасти, в които то самото не можеше да надникне, но светло лице, независимо от напостения по него прах от многото години. И когато се разделяхме с тази жена, аз подхвърлих вече през рамо, защото беше станало въпроси за това. А управият все някой ден ще дойде. И уто и ото в думата и в моя глас тогава прозвучаха колебливо, кое все пак от тях. Продължих и само след една крачка чух гласа и зад нея, зад мен. Управията, сине, е като те тоя чорап, дето го плета. Не се ли върнеш на сбърканото, не можеш го оправи. Валентин Дишев с Покрив и други основания беше гост на Нощен хоризонт. Защо си мисля, че ти не прочете това? Седи на ниския прак, лицето му тъмно, брадата все още и тя дрехите. Прочетох го. Прочете ли го? Прочетох го. Аз ще се върна назад по записа и ще проверя. Добре. Хайде още веднъж. Но наистина го прочетох. 42. А кой е 42? Седи на ниския прак. Лицето му тъмно, брадата все още и тя. Дрехите тъмни и дрипави. Не проси, мълчи и гледа нагоре. Две кучета всеки ден гледат лицето му, светлото. Точката е илюзия на отстоянието. Да, благодаря. Аз благодаря. Кой да ни каже, че забравили сме детските си мечти. Без тебе тайно поиска да тичам в дъжда. Родих се за да измисля, че няма да сгреша. Как се обърнаха неща.
земята. Някога мислех си, че на моята улица слънцето спи. Ето свършиха и тези дни. Нямаше кой да ни каже, че забравили сме детските си мечти. Водата пак нарисува асфалтови петра. Колите бавно пътува, размиват се в дъжда. Но как се обърнаха нещата? Някога мислех си, че на моята улица слънцето спи. Ето свършиха и тези дни. Нямаше кой да ни каже, че забравили сме детските си мечти. Сега се лутаме в мислите. И няма ли кой да ни каже, как да продължим дните си без лъжа? Хоризонт. Топлина
поканих в моя златен свят. Сигурно на трапник някой пожелах и отново срещи неумели, смешни, гонят по часовник. Вълна от тайни ще даря с лекота. Някак исках да избягам, стига вече с това. Вие слушате Нощен хоризонт. Ще разкажем сега за едно селце, което като път е задънено, така казват местните жители. След него нагоре във високото на 6,5 км е Гложинския манастир. Надолу е общинския център Ябланица, отстоящ на 7 км. Областта е Ловешка. За село Малък извор ще разкаже Румен Стоичков в репортаж. Около 300 са жителите на Малък извор, предимно възрастни. Намират се в красотата на Стара планина, в подножието на връх Лисец, който е висок 1200 метра. Няма проблем при дъждове и наводнения, защото наклонът е голям и водата бързо се оттича. Но пък завлича и асфалта, ако имало такъв, от пътищата и вътрешните улички. Пътищата кръпки. Ева, добре, че поне асфалтираха там някъде, някои отсечки и така. Защо плащаме тея данъци? Видяхте ли колко е добър пътя от разклонението до Ябланица? До някъде изпапаха парите, е там до една махала зорница и край, и се приключи. Отпускат парите, един мост се почна да се строи и а до половината. Ябланица гложена е 12 км. Седи така, панели. Правят отсечки по 100 метра или по 200, това е. Що тук говоря? Вътрешните улици как са? Асфалтирани са. Почти всичките обаче са преди 30 години асфалтирани. Според кмета Петко Петков, всяка година биват асфалтирани по една-две улички с помощта и разбирането на общината. Оправен е и пътят към Гложинския манастир, но обществен транспорт вече изобщо не идва и всеки се оправя кой както намери.
Проблеми с питейната вода няма, изворна идва от местността Езерото. Направихме горе, казваме Езерото, откъдето пием и питейната вода, ние от изворна вода пием вода. Те го каптираха, да сега ще сменят тръбите, понеже налягането е много голямо, искат за ябланите да пуснат тази вода, да не върви из преливника, да се губи. Като е пуснат и тръбите гръмат, понеже те са от 66-та година. Училището в Малък извор е закрито през 2001 година. Имало идея да стане дом за стари хора, която е замряла и в момента сградата се руши. Закритата фурна ще бъде префасонирана за читалище, за да има къде да се събират хората по Спасов ден, когато е празника на селото. Или пък да се съхраняват обичаите, казва Николина Чубанова, главен специалист административно обслужване в кметството. Според нея най-характерните са комичане, коркане на пръстени и песни за селото, като Денкеледено. Денкеледено, къде си била? Ото зарана. Песни някога са изпълнявани и в църквата по един или друг повод. Сега не се случва, а сградата е в окаяно състояние. Те е 1860 година правена. Цялата от камък. Обаче протече покрива, сега ще идват да направим покрива. От синода не разрешават с цигли. Искат плоча, пък тук майстори много трудно се намират за плочи. Те идваха преди 7-8 години да правят ремонт на църквата, ама от как го направиха ремонта рукна? На първо време трябва да се направи покрив, защото тече от всякъде. Корозията по стените също. След като се направи другия ремонт, но тук сега имаме и камбаната трябва да се бие. Ходим да я биеме със страх, защото просто стъпалата вече са стари. Самите кръстове горе на покрива също са се изкривили. И там трябва да се направи ремонт. Бе, направо си основен ремонт и трябва за цялата църква. От няколко години чакаме да го правим това нещо и се веднъж ка проекта не го приемат, защото сме били по-малко от 500 човека. Сега уж са го задействали вече. Да видим. Някога, разбира се, жителите са били повече. Имали са няколко магазина, сега е само един, в който карат хляб. Имат и кафене, в който се разгоря изключително недоволство, защото сградата е строена от предците, а РПК Ябланица си е приватизирало и си прибира безцеремонно парите от наема. Всяка година се увеличава наемът. Аз давах 430 лева наем тук, в Малък извор. Месечно! Родих се, защото оставам без работа. И то 6 месеци преди пенсия. На РПК-то? На кой? Приватизира си го, сега то всичко затваря и аз ще затвори, защото то не може да се плаща тук в Малък извор. Защо найма поне не влиза в Малък извор? Да си е в нашето место, да си вършим работа ние с тия пари. Еми, цял живот ги взема РПК-то. На 81 годишен пенсионер. Се продължава да си е собственик на РПК-то. Тази сграда чия е? На селото са правили на частни начала. А РПК-то някога е дал пари за материал, защото не са имали кооперацията. За тухли, за цимент, за това. Край може ли да седиш ти денонощно тук и да не мога да не остане за тебе два лея? 118 хиляди съм дала аз от 90-та година. Не. Срамно е, не ми, тук са, умираме, те са кефа. И не свършва месец, дава и найма. Това е пълен рекет. Репортаж на Румен Стоичков от село Малък извор, което се намира в подножието на Гложинския манастир. Thank you.
към този глух свят. Размотаваме по-добре, отколкото нищо. Но защо се разминаваме напред-назад? Между тях се е празно. О, аз китам се, мисля те. Търся смисъл. О, е. Търся смисъл. О, дали не беше по-добре с теб, не знам защо, но мисля те, как се забравя слънце през октомври, нали ти казах, мисля те. Хубави неща, които обичаш. Често си спомням времето, в което пътувахме. Но твърде бързо стигнахме много далеч от това, което искахме. Аз мисля те. Търся смисъл. Търся смисъл. Дали не беше по-добре с теб? Не знам защо, но мисля те, как се забравя слънце през октомври, нали ти казах, мисля те. Sa-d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 a-
търся смисъл. Дали не беше по-добре с теб? Не знам защо, но мисля те. Как се забравя слънце през октомври? Нали ти казах, мисля те. Дали не беше по-добре с теб? Не знам защо, но мисля те. Как се забравя слънцето през октомври? Нали ти казах, мисля те. На днешна дата, 21 декември, преди 45 години, малко след излитането си, на Софийското летище пада и избухва в пламъци самолет Ил-18. На борда му са български артисти, които заминават за Алжир, за дни на нашата култура. Оркестър София, фолклорният ансамбъл Аура, народната певица Янка Рубкина, естрадни звезди. В катастрофата загиват 32-ма от 73-мата пътници. Сред тях е и 25-годишната Паша Христова, покорила вече почитателите си с шлагери като Една българска роза, Повей ветре, Янтра, Остани. В златните минути памет за трагично отишлата си млада изпълнителка с бяла песен от Димитър Вълчев. Бяло да бъде полето, нека белият сняг да вали. Аз те търся в декември и ето, приближаваш се вече, нали? Приближаваш се вече, нали? Нека бяло да бъде дървото, като твоята ръка. Нека бяло да бъде, защото то е много красиво така. То е много красиво така. Нека само комино чистача бъде черен, когато вали. Тук сред белия сняг това че ще бъдем щастливи, нали? Ни ще бъдем щастливи, нали?
Вие слушате Нощен хоризонт. Hey there, cutes, put on your dancing boots and come dance with me. Come dance with me, what an evening for some terpsichore. Pretty face, I know a swinging place. Come on, dance with me. A romance with me on a crowded floor. And while the rhythm swings, what lovely things we'll be saying. And what is dancing but making love set to music playing. When the band begins to leave the stand and folks start to roam, as we win home, cheek to cheek we'll be. So come on, come on, come on, come on and dance with me. Hey there, sweet, throw on those Latin cleats and come dance with me. Oh, what I mean is come on and my legs. A-cha-cha-cha, leave a split and do the bongo bit. Come on, dance with me. Oh, romance with me, ooh la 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 la. I don't care what it has, cause that jawbone jazz makes me move it. And they charade when the band starts to groove it. They groove it. Come on by, cause we're all set to fly. And I'll let you lead. If that's agreed, you know where I'll be. So come on, come on, come on. Come on, come on, come on. Come on, come on, come on, come and dance with me. We'll do the cha-cha-cha, ooh, the merengue. We'll go to tango. Come on and dance with me.
the evening sun, tomorrow's rain. Oh, why should stays away? There's something in that mind will always stay. On and on the rain will fall, like tears from the sun. Вие слушате Нощен хоризонт. Господин заместник-председател на 37-то Народно събрание на България, господа народни представители, отговорни дейци на министерства, ведомства, на научни институти, ваше превъзходителство, представители на чужди мисии у нас, дами и господа, събрали сме се по един повод, който условно е наречен акт на дарение, завършен отдавна в Троянския манастир, един пленер на млади български иконописци. Те направиха своето дело там под прякото покровителство на ръководството на Международната и българска в същото време ортодоксална банка. В това общо дело участвахме заедно с банката ние, Агенцията за българите в чужбина при Министерския съвет и фондацията Елена и Иван Дуйчеви и по-специално нейния изпълнителен директор професор Аксиния Джурова. Това събиране е финалният акт от усилието, което продължи повече от 15 дни. И ние сега сме тук, за да дадем една публична характеристика на този, според нас, много съществен акт. Съществен не в своите материални измерения, а като един духовен знак за усилието на различни обществени среди за така исканото от всички ни обединяване на българската нация. Същността на дарението, което ни е събрало, се състои в това, че ръководството на Международната ортодоксална банка Свети Никола чрез Агенцията за българите в чужбина при Министерския съвет дарява иконите, на които има право, по една от всеки участник в пленера, на български църкви, на българите извън държавните ни граници. Гласът на Гиньо Ганев, съхранен в запис от Златния фонд на радиото от времето, когато той е бил председател на Агенцията за българите в чужбина. Виден парламентарист и юрист, беше си спечелил прозвището Човекът парламент. Гиньо Ганев ни напусна в неделя на 88 годишна възраст. Поклонението е днес от 13 часа в църквата Света Неделя в столицата. Гиньо Ганев е заместник-председател на Великото народно събрание и народен представител в 8 поредни парламента, 3 преди 1989 и 5 след това. Двукратно отказва да стане министър-председател на България. Това е времето на Димитър Попов и на Любен Беров. На 13 април 2005 е избран от 39-то Народно събрание за първия национален омбудсман на България. Като депутат в 7-то Велико Народно събрание, Гиньо Ганев заявява, че всички партийни знамена трябва да се обединят около трицветното българско знаме и лансира политиката на трите Р – разум, разбирателство и реализъм. В предаването от петък до петък по програма Хоризонт по повод 65-та годишнина от подписването на Парижкия мирен договор, Гиньо Ганев коментира, че възрожденският идеал за събирането на българите в една държава продължава да е жив.
Българската съдба, казва той, никога не е била много самостоятелна и изолирана, така че възрожденският идеал за събирането на българската общност продължава да бъде жив и той определя поведението и на нашата официална власт, а още повече на нашата общественост. В следващите минути по Хоризонт – документален запис от награждаване на Петър Увалиев, един от най-влиятелните български интелектуалци, българин емигрант от втората половина на миналия 20 век, отново от времето, когато Гиньо Ганев е председател на Агенцията за българите в чужбина. Господин Увалиев, лично аз и състава на ръководството на Агенцията за българите в чужбина, вътрешно сме много доволни, че приехте бързо тази наша покана да се видим тук, в това бюро, на този етаж, който в системата на държавните органи символизира, все още символизира, само за жалост, една нова политика на България спрямо своите сънародници, пръснати по целия свят. Говорихме преди малко за това. Повече от 2 милиона българи по едно несигурно изчисление има по света в различните точки на планетата, запиляни от лични и исторически обстоятелства. Но въпреки всичко, както и да ги броим с методите на статистиката и на демокрацията, има имена, които заслужено стоят над другите. Това мен не ме смущава като убеден конституционалист, защото народа се прави от целия сбор на населението, но неговите духовни водачи са не само етикета върху бутилката на събитието, в което живеем, а всъщност неговите водачи определят и историческата му съдба тогава, когато могат и доколкото това е възможно. Ние с такова вълнение днеска се отнасяме към вас тук. Агенцията е държавен орган. Тя няма много пътища, за да изрази своят респект към някого. За жалост държавата не също няма, защото след като във Великото народно събрание отменихме орденската система, колко е тъжна фактологията, още не сме създали нова. Има един орден Мадарски конник, който се дава на чужди посланици автоматично в края на мандата им и поради липса на друг окачихме лентата му и на нашите футболисти. Да се надяваме, че повече разум се надделява възможно по-скоро, че всичко това, което представлява белези на държавността, ще се установява да носа с едно по-голямо съгласие. Но ние не искаме да чакаме тази епоха и този друг иерархически ред. Нощен хоризонт. Esi bilambo lo kwa dindena lo yangandema na bole bolamie mwenjam nyalando anyaki na momene na bana ba wenge asibi bongwa bato molo itati te wenge didi abaninga etuna minya kiele jombwena enu nyangwa banae Ande njako matanda Oni yate topwe Bana we bobe Malinga pe Mendeke batono Oitika nendo tumule mama Ona songo basitanika Luyanga mama Lumente jene wia Motima kambangula Sendo dieta, dan kurma.
σαν τζάκο γεντέ μου κουνακό. Ισέλε Μαν ματάγκα Μαντήσε μου ντουμπο. Димитър Хаджиилиев беше звукорежисьор в това издание, Румен Стоичков редактор, Елеонора Николова музикален редактор, аз съм Кармен Манукян. Светли рождественски празници ви пожелаваме! Под сутринта.